и броят колко дървета са насадили. Искат в България да стане като градина такова. Те щом ще седат, аз за какво мога да им помогна? Нищо. Аз мога да им помогна да направят от дивото питомно. А така, това са всички знания, които трябва да се съхранят за в бъдеще. Ние нищо не разбираме, това сме дошли да питаме. Аз искам да направите така, че тук в природата, знаете ли колко диви дървчета има? Много. Стотици. Дивачки. Въпросът е, нали, като се движиш из природата и видиш дивачка, тук си я тук и пролета я шладисваш. Да. А можеш, ако ти хареша, може да я откопаеш и да си я отнесеш и вкъщи, да си я насадиш някъде, нали? Но е хубаво след теб, след някаква година, като тръгнат други такива като вас и минат там покрай това дърво и видят просто да се очудят. И вие ако тръгнете тук, по тия Балкани, аз насекъде съм Шладислав, там горе тази големата ливада. Тук отсреща, насекъде. Едно време, нали, имаше стока. Да. И като тръгнеш с стоката, летното време ги почистваме, подготвяме ги, пролетта ги шладисваме. А тази много висока корона станала. Как ще се стига тази черешка? Това ли млада? Имам един въпрос по-насочен такъв. Моля ли на трънката да се шладисва? Да. Как го наричаме? Това малкото трънка ли се казва? Дребното синьото. Трънка, да. То може ли за подложка? Какво може да се сложи на него? Кажи ги да видим. Трябва да може костилко и така. Костилково на костилково, семково на семково. Това е основно правило. Това трябва да го знаете. За клемите се разбрахме кога се събират, нали? Поддържат се. Там. В това ще сложиме песък. Ето ще напълниме тук в чувало има песък. А кога почват клемите да се събират? От декември, януари, февруари. Ага. И могат да траят до пролета. Могат да траят до пролета. Някои ги държат в хладилника, най-долната част, се сложи в един. Мокра. Така. Или найлонов плик, независимо кой се сложат, държат. Някои ги държат, ние едно време, когато нямаше такава техника. Нека стои тук, ще покажа за какво използва. А къде са били слагани едно време? Едно време ги слагахме в картофи. В картофи? Бодваш го в картофи. Разрежеш картофа на две, наблудеш от тук и там, къде стоят картофи. Това в мазето? В мазето. Да. Що така го храни картофа? Да, го поддържа температурата една и той стои. А хладилника с каква цел го слагате? Хладилника, нали, да при постоянна температура да е. Със същата цел, Същата цел, да. Да. Да не тръгва. Въпросът е да накараш така калема да не тръгне зимата. Да. Тръгне ли, той става недобър вече. Недобър. И всеки един калем, преди да го шладисвате, нали, то ще е снопче, нали, така да речем, как ще го разбереш дали е годен? Ще го разбереш, взимаш един калем, слагаш го на ухото и го чупиш. Да. Ако се получава, нали, звук, Да. значи калемите са здрави и хубави. Штрак. Да. А ако се свива и такова, Не става. да, все едно е умрял кънчо, го кажи. Така ли? За зимата. Това когато шладисваш. Когато шладисваш. Я ми дай от това си, тук. Чакай, Мари, прережи го там, бе, това. Дай да го прережи. Това по-татък, по-много към върха. Това там. Добре, по-към върха. Тук. Да, там го държи. Ами донел за дърва. За огрек. Значи ти основно на калем, не на пъпка правиш. Калем, доколкото разбрах, това е, което ще присаждаме и всичките се казват калеми. Разбираш? Калема е присадка. А това? Значи всеко едно дръвче, преди да го ашладишете, трябва да го почистите. Наредете се, така ще гледат. Кръгче. Примерно това ми е растението, което трябва да го ашладишем. Сега това е хубаво тук, че е разслато. Може да го използваме и да сложим два сорта. Нали, просто да го нашарим. Аз ще го прескажа. И сега гледаш къде горе-долу дървесината е чиста. Е тук ще го прережем.
Режеш го така, нали? Това вече сме го отрезали. А каква дебелина е най-добре да е подложка? От корали. Не, е това дебелината на подложката. Ще ти кажа, аз съм между свали и те такова дебело. И пак И става. такова. Ама ние Сега в зависимост нали, от дебелината, толкова калеми ще сложиш. Може да сложиш повече. Повече калеми. не, то... След като го прережеш, се зачиства. До здрава дървесина. Е така. Защото, нали, тривончето е наранило тази дървесина. Така. След това гледаме. От тук е имало клонче, тук е чисто. Правиш. Така. И ще му сложим два калеми на и от тук. Си не взех очилата, трябва да си идира момчета, ще ме извинявате. Някой искаш ли да ти помогне ли? Не, аз ще си такова.